придем към съвите съвети, ви предлагам да направите една чаша кафе или ароматен чай. И така, времето, което прекараме заедно, да е още по-приятно. Искам да ви споделя за моята история, свързана с акне. Имах доскоро, до преди 2 години, тежко акне. Като казвайки тежко, аз имам преди тежко. Диагнозата беше тежко акне. Имах общо пупки по цялото лице, по цялото деколте и по целия гръб. Беше наистина много болезнено и вътрешно потискащо. Да, преди 2 години много ми помогна терапията с Рокутан. Не, в никакъв случай не я препоръчвам така просто на всеки. Рокутан е изключително тежък препарат. Това е синтетичен витамин А. Медицинското му наименование е изотретинион. Той трябва да се приема с лекарско предписание, под наблюдение задължително. На всеки няколко седмици се правят редица кръвни и други изследвания. Рокутан, не го обмислите, ако поне 2 или 3 дерматолози ни казват в един глас, вие сте за Рокутан. Ако това не го чувате от лекарите, а задължително трябва да посетите няколко, за да имате база за сравнение, не го обмислите. Първо си направете хормонални изследвания, опитайте с бяла косметика, с добро хранене и чак тогава, ако вече кожата наистина не се повлиява, чак тогава има смисъл да се подлагате на толкова силни препарати. В моя случай 2 години след терапията с Рокутан, кожата ми е значително по-чиста от преди. Със сигурност изобщо съжалявам, че съм се подложила под тази терапия. В момента продължават естествено да ми излизат чат бат пъпчици, но това няма нищо общо със състоянието, в което бях преди това. 2 години по-късно акнето защо продължава да излиза? Защото въпреки, че изотретинион ми е потиснал нивата на производството на себум, въпреки това кожата, нали, продължава да произвежда себум, защото масните жлези продължават да работят и това е съвсем нормално и правилно. Въпросът е, че когато кожните мазнини се смесват с грима и се смесват с праха навън, се получава едно замърсяване на кожата и по този начин пъпчиците избиват. Също така, естествено, влияят и хормоналните дисбаланс временен, особено в женския организъм. Влияят и това какво ям, какво пия, как се чувствам, какво си говоря, но много са факторите. Но фактът си остава факт, че лицето ми в момента е по-чисто от всякога. И тези съвети, които днес ще ви дам, тези 10 правила, които се старая да следвам, те наистина помагат и се надявам да ви помогнат и на вас. И така. Правило номер 1. Не си изтисквам пъпките. Тоест, чак когато вече имам върхче гнойно, чак тогава ще предприема изтискването на пъпка. Защо? Защото изпитвам страх от изтискването на пъпки. Аз съм 27 години вече, както казах. И момичета, за последните 15 години, колкото пъти съм стискала пъпка, толкова пъти съм съжалявала, защото почва да пулсира, започва да тече лимфа, почват някакви процеси, които очевидно кожата ми каза, Полина, защо ме мъчиш, защо го направи. Мисля, ако няма гнойно връхче, аз не си пипам пъпката. Ако обаче се налага да я изтисна, поради това същото гнойно връхче, за което вече казах, тогава си обработвам зоната, първо с салицилов спирт, след това сулфациасол, след което просто лягам да спя и си казвам някакви добри неща, но и общото тялото ми се само лекува до сутринта и след следващия ден вече, нали, няма кой знае какъв релеф. Но това го правя супер рядко. Иначе, когато имам някаква пъпчица без гноен връх, още от самото начало я третирам с лосьон Acne Out и отгоре Зинерит. Това е комбинация, която дава резултати мигновено и която препоръчвам на всеки. Acne Out плюс Зинерит локално. Видео ще съм изцяло без крим, но с малко червено червило, както стана ясно, е така за настроение. И ще ви разкажа за онези
10 навика, които се старая винаги да прилагам в моето ежедневие и които по мои наблюдения помагат на мен да се грижа за кожата ми, да изглежда добре, да изглежда както изглежда в момента. Със сигурност това видео не е за всеки. Ако нямате склонност към акне, тогава по-добре гледате нещо различно, което ви обогати и да ви даде някаква стойност, от която ви имате нужда. Това видео е за момичета, които като мен имат някакви кожни проблеми и търсят някакви съвети, които проверено са помогнали на други живи хора. Аз търся подобни автентични видеа, искрени, леко поднесени, по съвсем човешки начин. Надявам се това видео да ви е ценно и ако е така, поставете един палец нагоре и се абонирайте към канала, защото предстоят още и още такива видеа, които да имат полезна насоченост. Да, съвет, към който бих искала да обърна вашето внимание, е да си измивате ръцете колкото се може по-често. Аз когато отивам на гости или на ресторант или се прибирам вкъщи, първото, което правя е да си измия ръцете. Защо? Защото неволно си докосвам кожата на лицето, подпирам си брадичката и това ми създава едни такива автоматични благоприятни обстоятелства да си пренеса микробите от масата към лицето. Аз това не го искам, затова си мия ръцете колкото се може по-често, разбира се, без да се маничавам. Втория съвет е да си мия телефона колкото се може по-често, защото и тук се акумулират доста бактерии и по този начин рискувам да ги пренеса и на кожата на лицето. Третия съвет е да подбираме правилната косметика. Гледам да не робувам на брандовете, а да обръщам внимание на състава. В същото време не мога да кажа, че съм страшен привърженик на органична косметика, защото тя крие свои рискове. Какво за мен е качествена косметика? Това е онази, която забелязвам, че действа добре на кожата. Тоест, дори честно казано, ако косметиката съдържа пропилен гликол или содиум-лаурит сулфат или содиум-лаурет сулфат или някакви други, примерно минерални масла, които са си нефтопроизводни, дори ако косметиката съдържа тези неща, това не е най-лошото, което може да се случи, защото просто съм забелязала понякога как кожата ми страда от някаква органична косметика, но се чувства страхотно с медицинска масова косметика. Какво да ви кажа? Според мен е по-важно да наблюдаваме реакцията на кожата ни, отколкото сляпо да вярваме в обещанията на производителя. Понякога съм забелязвала едни брандове да имат сертификати за органичен произход. Аз следя за тези неща, имам познания и в примерно какво трябва да избягам в състава на продуктите. Обаче в крайна сметка, според мен е най-важно кожата да се чувства успокоена, да не е зачервена, да се чувства здрава, да я няма тази опънатост. Затова моята препоръка и към вас е да наблюдавате как ви действат едни продукти, да не робувате на марки и също така да не сте слепи привърженици на биокосметика, органична косметика или пък премиум клас, тип лапрери и така нататък. Това не ни дава никакви гаранции за качеството. Интересна истината. Единствената гаранция за качество, това е как се чувства кожата ни и как се чувстваме отвътре, когато се погледнем. Цялото на човека е много мъдро само под себе си и интуитивно, особено ние жените, много добре знаем кое ни пречи и кое ни действа добре. Следващия съвет е, старая се да сменим чершафите максимално често, а именно за мен максимално често е веднъж седмично. Шестият съвет е свързан с ексфолиацията. Защо е нужно да се ексфолираме кожата? Защото по този начин не само премахваме горния слой мъртви клетки, но също така помагаме на кожата да абсорбира по-лесно полезните вещества от всички тези кремове, от бялата косметика, които ползваме. В противен случай кожата е буквално запушена от мъртви клетки и от недостатъчно добре почистен грим и съответно не може да регенерира достатъчно бързо, не може да се храни от добрите кремове, които й даваме. През последните години тествах една различни продукти за ексфолиация, конжак спонжи, различни скрабове и леки така плодови пилинги, които обаче не са чак толкова леки, както може да се усетите.
най-различни неща съм пробвала и в крайна сметка това, което според мен дава добър резултат, е честата употреба на електрически четки за измиване на лице вкъщи. Всичко започна преди близо 3-4 години с тази четка на Clarisonic. Много я харесвам. Проблема е, че тези сменяни глави са много скъпи, тъй като на четките трябва главите да се сменят през 3 месеца. В случая главата за Clarisonic струва 50 лева, което е доста. И другия голям проблем е, че много хора ме питат откъде ти е четката. Тя преди няколко години се продаваше в България, вече те не се продават в България. Съответно няма откъде да я закупите, освен някъде онлайн. Обаче съответно четките ще трябва да се поръчат онлайн. Аз поради тази причина също спрях да я използвам. А в момента ползвам ето тази четка на Браун, която ми излиза доста по-изгодно, защото сменяемите глави са много по-евтини. В случай 4 глави струват 50 нещо лева, което, както сами разбирате, е много по-изгодно. И другото готино е, че имам още две приставки. Едната е за епилация на лицето и другата е така вдъхновена от японския метод за разкрасяване. Има един металически накрайник, с който си разнасям самите серуми и кремове за лице. И сега ще ви разкажа по-подробно с този продукт, защото мисля, че добрата ексфолиация е поне едни 50% от оптималната грижа за лицето. Тази четка на Браун е мултифункционално устройство, което почиства, епилира и, както споделих преди малко, тонизира кожата. Съответно има 3 сменяеми глави за 3 цели. Използването на четката е изключително лесно. Тя разпознава приставката. Всичко е максимално упростено. Започва с дълбокото почистване на лице. Тъй като наистина дълбоко, аз почиствам кожата си с четката само вечерта, когато премахвам по този начин и грима. От листовката знам, че брандът препоръчва използването на четката и сутринта, но според мен, за да запазя липидния слой на кожата, достатъчно е само вечер. Като четката е на 100% водоустойчива, т.е. мога да използвам и под душа. Вторият накрайник е за прецизна епилация на лицето. Харесва ми това, че няма нужда от силно натискане, защото има 10 микроотвора, които осигуряват още по-добра епилация, отколкото примерно около маската, тъй като този епилатор хваща и най-фините косъмчета. Третият накрайник е за хидратация. Четката наистина прекрасно отстранява всичките замърсявания и най-вече грима, който, честно казано, дори за мицеларната вода имам чувство, че не мога да премахна толкова добре, колкото с четката. Така че с двете ръце я препоръчвам на всеки. Седмият ми съвет е да мием лицето си с хладка вода, а не гореща, и да използваме кърпата, която е предназначена само за попиване след измиване на лице. Горещата вода, за жалост, ускорява стренето на кожата, тъй като така прецаква еластичността на лицето. Затова ви призовавам да си измивате лицето с хладка вода и след това да използвате кърпата, която е само за лице. Също така съветът ми е да само да попиваме водата, а не да разтягаме кожата с грубите движения. За честото измиване на четките за грим. Моите четки държа ето тук в шкафчето, но тази четка, която ми е за бронзиращата пудра, я мия всяка седмица. И също така мия и самото кълъвче, което ми е за съхранение на тази четка. Деветият съвет е за вода. Има едно такова правило, че всеки трябва да пие по 2 литра вода на ден. Според мен, организмът на човека, както вече споделих, е достатъчно умен сам по себе си, за да ни казва от колко вода има нужда. Обаче, ако усещате, че направо вече езикът ви е пресъхнал, че усещате откровена жажда, това означава, че организмът ви страда. Не трябва да стигнем до такова състояние. Трябва да пием толкова вода, че да нямаме чак усещане за недостиг на течности. По същото време да пием насилствено 2 литра вода, поне моята философия за хранене и за живота като цяло е против всякакви такива насилствени неща. Аз пия толкова, колкото тялото ми каза, че искам.
И десетият съвет е, разбира се, за храненето. Факт е, че бързите въглехидрати влияят на покачването на инсулин в кръвта и именно пък от инсулина се задействат други процеси в организма ни, които пък влияят на обилното изпотяване, на акнето, на затлъстяване и така, така, така. Общо взето, момичета и момчета, колкото по-чисто се храним и колкото по-рядко хапваме бързи въглехидрати, толкова по-леки ще се почувстваме, толкова ще се чувстваме по-здрави и кожата ни ще толкова все по-чиста и по-чиста. Това бяха съветите от мен. Друго, което искам да подчертая, е, че това, което виждаме ние в огледалото, не е това, което виждат хората в нас. Ние сме тези, които сме супер придирчиви често към себе си. Не бива да сме толкова строги. Ние сме прекрасни, вярвайте ни. Тези пупчици са супер незначително нещо. След 10, 15, 30 години, дали сме имали днес плюс или минус 5 пупки, няма никакво значение. Важното е да се чувстваме щастливи, да знаем, че се грижим за себе си, че даваме най-доброто, че се храним с най-доброто, умствено, буквално и по всякакъв начин, че правим най-доброто за себе си. Към това призовавам и вас, много ще се радвам да получа също съвети от вас и ако имате идеи за следващите видеа, ще се радвам да ми ги споделите. Аз вече имам нещо предвид, но и вашите предпочитания също ще взема предвид. Благодаря, че бяхте с мен час за сега и не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате към канала ми. Хубав ден!